Здравейте! Днес ще ви покажа моя хотел. И ако искате да дойдете, моля влезте в gameplay.bg. Аз съм главният админ тук, който още няма играч, които са влезнали, освен мен. Направих хотела нарочно близо до това, до едно село, защото да могат да вземат неща от селяните или да скрафтват. Ето ще ви покажа. Първо ще ви покажа как можете да накарате лампата да светне. Става и само е с това. Да го сложите ето тук и така. Нарочно съм направил тавана на хотела ми с такова сребърен камък, там блестящ. Защото като има някакъв админ кой или там, който е SMS Creative, като лети да може да види хотела ми. И така, да спечели. Кажи!